Уважаеми старозагорци, мотото на коалицията "Алтернативата на гражданите ВМРО" е Стара Загора, дух и традиции. Когато човек осъзнае, че не всичко започва и свършва с него, той се обръща както в миналото, така се взира и в бъдещето. Осъзнава, че всеки кмет или общински съветник влиза в мандата си, за да направи нещо добро за града си. повечето от вас ме познават като човек, който идва от сферата на културата и над 20 години се занимава активно с политика и друга обществена дейност. Като общински съветник бих работил за една по-сигурна и просперираща Стара Загора. С повече присъствие на бизнес и капитали, повече принадена стойност и с повече приходи в общинската хазна, която да увеличава средствата за култура, образование, спорт и социални дейности, които да подпомагат българското старозагорско образовано християнско семейство. Надявам се предизборната кампания да премине в добрия тон и да бъде честно състезание на идеи за бъдещето на Стара Загора. Гласувайте за коалиция "Алтернативата на гражданите ВМРО" с бюлетина номер 73, преференция 102. Купуването и продаването на гласове е престъпление.